Виждаме ТЕЦ Бобов дол. Каква прекрасна гледка! Въздухът се вижда, а това е дълбоко нередно. Защо контролните органи не виждат замърсяването? Госпожо Цонева, кажете ни. Ами по няколко причини, една от които на мен така най-ме удовлетворява е, че една безпроблемна проверка струва около 7000 лева. Иначе ние виждаме въздуха и сега може да видите, че от високия комин изпусквателно устройство 1 излиза дим, нещо, което не е разрешено според комплексното разрешително. Ако ние сега се обадим и подадем сигнал, РИОСВ може би ще дойде, може би след няколко часа, може би телефоните ще бъдат слаби и недостатъчно силни, за да видят това замърсяване. И в крайна сметка, ако към 5 часа вече няма как да се отчете замърсяването на... По време на проверката ще бъдат спрени, високия комин няма да пуши и няма да стане ясно, защото измервателната станция, забележете, автоматичната измервателна станция е построена от замърсителя, но данните от нея са недостъпни за хората, които страдат от този отровен въздух.